Здравей, значи се върнахте. Привет. Какво правиш? Какво ли? Хвърлям пари на вятъра. Не дей, остави това. Да отидем у нас. Ще пинем нещо. Искам вкъщи да е така. Какви са тези неща? Това е системата Вакси. Вакси? Да, от Септер. Какъв беше този шум? Премахнах вакуума. Значи Вакси. Вакси е революционна вакуумираща система за дома от Scepter International. С Вакси храната се съхранява много по-дълго и запазва своя вкус, цвят, свежест, витамини и минерали. Мога да съхранявам висококачествено сирене в хладилника за 2-3 седмици. Искаш ли да опиташ? Подай ми ножа. Нож от Scepter. Преди сиренето се разваляше за 2 седмици, придобиваше странна миризма и вкус, също пушената риба и колбасите. 2 седмици, а изглеждат съвсем пресни. Погледни. И ягоди. Кога мислиш съм ги купила? Струва ми се вчера. Преди 3 дни. Преди 10 дни. Не. Другите плодове издържат дори по-дълго. Ябълки, грозде, мандарини, лимони. С Вакси издържат 2 седмици и половина. Мога ли да съхранявам сурово месо по същия начин? Добър въпрос. Запазва се до седмица в хладилника. На една разпродажба купих повече месо, отколкото можех да сготвя наведнъж. Но с Вакси той издържа много по-дълго. Погледни. Това е пластмасова мрежичка. Понякога от суровото месо се отделя течност, а след това изсъхва. За всичко са помислили. Съдовете са красиви. Можеш дори да сервираш в тях. Могат ли да се използват в микровълновата? Естествено. Съдовете издържат дори в обикновена фурна. Те са не само красиви, но и капаците им са от лексан. Материал, който не поглъща миризми. Напълно неутрален е. И още нещо. На всеки капак има удобен календар, който показва точно кога е сложена храната. Системата се използва много лесно. Така е. Никога не съм виждала стъклен съд с капак, който да му пасва. Вакси запечатва безупречно. Ела, ще ти покажа. Ето как действа. Това е помпата. Първо поставяш стрелката на вакуумиране. После поставяш помпата в отвора на капака и натискаш копчето. Помпата започва да изсмуква въздуха. Светва зелената лампичка. Трябва да изчакаш, докато светне и червената. Червената лампа ти показва, че въздухът е изцяло отстранен. След като приключиш, завърташ стрелката на затворено. Това е всичко. А сега да проверим мощността на помпата. Наистина впечатляващо. Да, ще ти покажа и нещо друго. Това е вакуумиращия уред. Той извършва целият процес с натискането само на един бутон. Отваряш капака, поставяш турбичката с храната до червената линия, затваряш капака и натискаш бутона Старт. Мигащата червена лампичка показва, че вакуумирането продължава. Щом изгасне, вдигаш капака от двете страни и изваждаш готовия продукт. Тази турбичка е подходяща за продължително съхраняване във фризер, но може да се използва и за пренасяне на храна при пътуване. Турбичките могат да се използват многократно, благодарение на специалния си патентован дизайн. Подходящи са за готвене, микровълнова фурна и вряща вода. Универсални и изискани. Знаеш, че работя в антиквариат. Мухълът е най-големият враг на старите книги.
С помощта на Вакси съхранявам най-старите и ценни екземпляри. Да изпитаме силата на вакуумиращия уред. Хвани турбичката. Хайде, дръпни. Виж колко е здрава. Зеленчуците и марулята са в хладилника от 5 дни. Обикновено се спаружват за часове. Страхотно! Можеш да купуваш по-големи количества. Познай кога съм отворила тази бутилка вино. След това, което видях, не смея да гадая. Отворих го преди седмица и още е добро, благодарение на тапата. Използва се и за сокове. Изтисквам пресен сок, затварям го и знам, че ще е свеж и вкусен дори след месец. Знаеш ли защо се разваля храната? Микробите я карат да загнива, причиняват болести. И не само те. Горещината, дори само въздухът. Затова все повече продукти са вакуумирани. Искаш ли да спреш да хвърляш храна и пари? Иска ли питане? Искаш ли семейството ти да се храни здравословно? Естествено! Искаш ли стил, качество и елегантност? Разбира се! Тогава избери Цептер.